И здравейте, приятели на Expensive TV BG, аз съм Випо Роналдо и започвам, както обещах, поредица на PES 2013 на Мастер Лига. Това да, в Шампионската лига, разбира се. Така, на професионал, 5 минути, евро, така, Classic Players Off. Българин. Тук нищо няма бутам, колкото да съм си избрал отбор. Не е любимият ми отбор, но просто не ми се играе с Манчестър Юнайтед, то ми е любимият отбор. И за това ще играя с Челси. Тук имам още една Мастер Лига с Милан, втория сейф. Но аз се отказах от нея. Какво съм са? Боже, какво говоря. Продължавам да си игра, но на нея няма да снимам. Я да си видя играчите, така. Този мисля, че го махна. Не ми трябва. Не, просто не ми се. Сега имаме контрола. Блекман ще го релизна. Съжалявам, пичама не са за Челси. Ори Ромео ще го остава, въпреки че и той няма да ми върши толкова работа. Сега първо преди матч ще пробвам да този състав, после ще го... Със състава сега няма да се занимавам. Те спонсорите. Добре. Да видя кои са в листа. Само то не е толкова бърз. Бяга. Но просто респонсиваме на беди. Този квадрат е добър. За сега никой няма да купувам. Ако реша... Да, за сега никой. И аз ще снимам цял матч срещу тея пичове. Оскар ще играе. Аз искам Оскар да е офанзивен. Е така, да. Я да пробвам. Нещо ще игра с Демба, пък ако не ми се получава играта, ще пусна Торес. Той си е на резервната. А с пиликовете ли? Добре, Иванович. Съжалявам от клипа лаги. На Станфорд Бридж, че срещу Висла Краков. Съжалявам, но просто ако лаги. Оскар! Дембаба! Той вратаря на Висла Краков спаси. Азар изпълнява корнер. Центриране. Дембаба над вратата. Знаете, в информативното видео обещах, че ще снимам на PES. Форд вече качи клипа с Командос. Тери. Не успя Тери да избие Микел. Олото забрави да го махна. Лампард. Трябваше да пусна Рамирес. Нищо. Зикорски е в засада. Каква грешка тук на Микел? Зикорски.
Ко правя защита? Бугурски спасяване тук на Петърче. Грешка в ръцете на Петърче отново. Един Азар. Дембаба. Оскар. Един Азар. Удар на Азар и какъв гол. 1-0 за Челси. Откъде вижте, откъде вкара Азар? До около 21-2 метра някъде. Може би сега е четвъртък вечерта, дата 10 мисля, че утре пак може би сутринта ще снимам, утре е петък. Но другата седмица няма да мога, тъй като съм на море. Ще възложа всичко на Форд. На Мироде. Форд Миро същото. Дембаба. Тук не успя Дембаба. Матейски са отказан от канала. Сикорски. Микел. Оскар. Дембаба. Оскар отново. Спасяване тук. Или имаше рукшит. Борас. Соболевски. Микел. Уруга. Соболевски. Лепиарас. Столарски. Вижте се завършат на ски. Азар. Дембаба. Мислех да си купувам нов нападател, тъй като Торес не ме кеф като играч. Хуан Мата получава тук и отново спасяване. Великолепна намеса на вратаря на Висла Краков. Шутове 5-4. А 5-4, пак на тях 2-2. Добре. На второто по време мисля да пусна Рамирес. Ето тук и тук Мозес ще играе на крилото. Ми се иска да го пробвам как играе. Айде! О, Станислав Генков. Даже играе в Висла. Сега се сетих. Аз този матч. Оу, леко бе момче. Или влиза на място на Бугурски. И Столарски получава картон. Генков. Ма той този българен ли? Няма си направо става. Съжалявам ако бъркам някои имена, но Висла. Да, познавам ги. О, какъв пропуск от на Илиев. На милиметър от вратата. Че са най-големите късметли на планетата. Иванович към Мозес. Я да го видя Мозес. Хуан Мата. Съжалявам ако чувате телевизора, но докато снимам гледам матч. Ботев играе с Астана. Ако сте футболни фенове, ще знаете. Дуспа. Охо. 1-0 за Ботев и Дуспа. За тях пак. Браво, браво. Днеска Левски отпаднаха. Генков.
Гол. 2-0. Дембаба. Владе. Ай, пускам Торес. И Бенаюн. И Пиликуета. Ето и сам ще смелите. Хуан Мата. Тук Хуан Мата не успя да се разпише Илиев. Генков. О, атака за Висок Краков в 76-та минута. Илиев! Спасяване отново на Петър Чех. Иванович. Към Лампард. Той към Мата. Мата към Еден Азар. Центриране на Азар. О! Акробатични изпълнения на Дембаба, но топката изза в ауто, вижте. Ако става, те с Ботев ги смазаха, 3-0 за Ботев. Уоу. Бията стана 3-0 за 5 минути някъде. Браво, Ботев. Стана на колени коментаторът и вика. Бенаюн. Шут на Торес. Спасяване. Мозес. И край на матча. Челси печели с 1-0. В другия матч утре може би ще снимам следващия клип и мисля да се занимавам с трансфери. Първата част с клипа и втората да изиграя матч с Толк. Може в него да снимам само головете. Те нещо интересно има ли? И това ще бъде за този първи епизод на Мастер Лига на PES 2013 с Челси. Аз бях ви Порнадо от Expensive TV BG без геймплей. И това ще бъде за този епизод. Чао!